Добър ден! Първо да честитиме Цветница на православните християни и да напомним, че ние сме единствените, които не затворихме църквите и манастирите през цялата пандемия. Да пожелаваме на цялата палитра от красиви женски имена, а и мъжки, честит имен ден, да са живи и здрави. Това е един от най-красивите български празници. И разбира се, ще се постараем да дадем максимално добри новини на хората в него ден. Ангел. Господин премиер, искам да кажа... Можеш да си свалиш, докато говориш. Искам да кажа няколко числа, които са много важни от началото на пандемията до момента. Сме осигурили за сектор здравеопазване близо 1 млрд. 150 млн. Което гарантира спокойствие, предвидимост на всички разходи и най-вече всички работещи в системата на здравеопазването могат да бъдат спокойни, че всяка една нужда може да бъде посрещната и осигурена с финансиране. Като 858 милиона са разпределени както следва, близо 85 милиона за осигуряване на ремдесивир. Около 200 милиона са платени за ваксини. 5 милиона сме дали за еднократни помощи за туристически услуги за лицата, които осъществяват дейности в сферата на здравеопазването. 395 милиона в подкрепа за всички, които работят на първа линия, медицински сестри. Аз го сверявам с моето листче, дали... Санитари. 50 милиона и 500 хиляди субсидии за лечебни заведения, за болнична помощ в края на миналата година, които бяха пряко ангажирани в борбата с COVID-19, а именно всички онези лечебни заведения над 60, в които бяха настанени много пациенти. Това са университетски болници, областни болници, общински болници. Абсолютно всички бяха задоволени с финансиране по отношение на проблемите, които имаха в лечебните заведения в битката с COVID. За лични предпазни средства сме осигурили 75 милиона лева, отново за всички лечебни заведения, резиита, центрове за спешна медицинска помощ. Нямаше структура, която да бъде изложена на риск, благодарение на всичките решения, които сме взели до момента. За болнична апаратура, която е необходима за лабораторна диагностика за COVID, за да можем навсякъде в страната да изследваме всеки един пациент, който имаме съмнение, че е COVID, сме дали 29 милиона лева. 5 милиона са осигурени за плащане на всички медицински лица, които участват в вакцинационния процес. Знаем, че плащаме по 10 лева за поставена вакцина. 22 милиона сме дали на Булбио за инвестиционни проекти, свързани с производството на ваксини. Нещо много важно, което трябва да кажем, 237 милиона бяха осигурени по линия на Националната здравноосигурителна каса, с което всички лекари, медицински сестри и санитари в лечебните заведения получават съответно по 600, 360 и 120 лева бруто. И в момента има 50 милиона лева, които с решение на надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса отново ще бъдат разпределени на лечебни заведения, които имат изключително висок принос и много голям натиск в битката с COVID-19. По отношение на осигуреността на цялата система за здравеопазване в страната, от 1 януари до 31 декември в края на годината сме осигурили един буфер, който е в размер на 600 милиона. До момента се им е изразходвали 96 милиона. Остават близо 500 милиона, които гарантират сигурност на системата на здравеопазването. И всеки един разход, който възникне като извънреден, може да бъде поет от този буфер. По отношение на вакцинационния процес, искам да кажа, че изключително добре вървим като темп на вакцинацията. Ето тук съм изкарал всички области в страната, като ясно се виждат кои вървят с изключително добри темпове напред. Това са областите Перник, Плевен, София град, които имат над 2500 вакцинирани лица на 100 000 души население. Просто
вече се наблюдава едно изключително наваксване на темпа на вакцинирането във всички области в страната, като постигаме брой вакцинирани. Преди 2 дни имахме рекорд. За първи път имаме над 21500 вакцинирани лица. По отношение на броя ваксини, които ще пристигнат в страната и които са договорени, искам да благодаря и на вас за това, че знам какъв беше натиска, който имахме от всички държави членки. Благодарение на вашата упоритост, крайна сметка успяхме България да получи най-голям процент ваксини, сравнена с абсолютно всички европейски страни от извънредните доставки. И за второто тримесечие ние ще получим 5,5 милиона ваксини, които са договорени. Очакваме тяхната доставка. В понеделник пристига най-голямата доставка до момента от ваксините на Pfizer. Това са 138 000 дози. Които... Тук, само за да бъдем коректни към всички други държави членки. Това, че успяхме да осигуриме над 5,5 милиона ваксини, и то в следващите седмици и месец, не е само наше постижение. Напротив, аз искам още веднъж да благодаря на Европейската комисия, на големите държави членки в Европейския съюз, които се лишиха от част от своите дози, за да могат българските граждани да бъдат вакцинирани. И затова сега това, и което Каракачанов предложи ония ден, на, по покрайнините и по границите ни с Северна Македония, Сърбия, да направите вакцинационни центрове по същия начин, както държавите членки, които са винаги били за пример за нас, постъпват към тези, които са по-малки, по-бедни, така и ние да, за българските граждани там, да можем да ги вакцинираме. Вече имаме стотици хиляди ваксини. По 400 хиляди на седмица ще идват. Дете се вика, не може да смогнете. Така че, нека да сме коректни. Благодариме на разбирането, а това, че ние сме ги убедили да е така, е наша заслуга. Но им благодаря за разбирането, че сме имали нужда, след като оксфордската ваксина претърпя някои корекции, да имаме Pfizer, Moderna, Johnson & Johnson, толкова количество, колкото българите искат. И благодарение на темпа на вакциниране постигаме изключително добри резултати, тъй като това е едно надбягване с вируса. За последното денонощие 10,7% от тестовете са положителни. Я да видя само това, което имам, сте ми дали, дали е верно го сравнявай. България имаме 798 случая, 33 починали, Бог да ги прости. В Гърция имат при пълния локдаун 2596 с 86 починали. Бог да ги прости всичките хора, еднакво ни е мъчно за всички. В Сърбия са 2068 с 32, в Румъния 2201 с 154, Австрия, Германия отива вече на 16 000 с 181 починали. Белгия 3581, ама дай да видим къде са нашите горе-долу, нашата черга държави. Чехия 2587 смъртни случаи, 22. Унгария 2796, 212 смъртни случаи. В Турция ужас, 40596 заболели. Но ние вече минаваме 1 милион на вакцинирани и излекувани. И именно за това с над 1 милиард 150 милиона за хората на първа линия, включително и 10 лева за ваксина, за поставяне на ваксина се плаща. Колко бяха за ваксините? 190 милиона. Да, тези, които са осигурени като ресурс и платени. След това 84-5 милиона за рендесивир допълнително. Да. За да могат всички, които имат нужди, да ги поставят, да ги имат. Няма да ги четеме всичките, хората ги знаят, но това са огромни финансови средства от българския данъкоплатец за борбата с пандемията. И след като най-добре ние, най-късно или най-рано, началото най-рано затваряхме, най-рано отваряхме. После започнахме най-късно да затваряме
И пак най-рано да отваряме и виждаш, данните са тези. Затова аз мисля, че и в спорта можете да направите доста неща и да могат и хората да се върнат и на стадионите, на залите и да окуражават своите любимци краля. Господин премьер, вчера имаме решение заедно с здравните власти. Знаете, през последните 6 месеца публика не беше допускана на състезанията нито на открито, нито на закрито. От вчера българските фенове могат да посещават мачовете на любимите си отбори. Имаме разписани стриктни протоколи с Българския футболен съюз за това как трябва да се провеждат футболните срещи, какви са противоепидемичните мерки, които трябва да се вземат на стадионите. Мога да кажа, че вчера срещите минаха безупречно. Имаме наши наблюдатели на Министерството на всеки един матч. Нямаше абсолютно никакви нарушения. Всички спазваха отстоянието от 1.5 метра. Разрешихме до 30% от капацитета на стадионите да може да бъде ползван при не повече от 1000 души на сектор, което дава достатъчно пространство да се спазват всички противоепидемични мерки. Моля само българските фенове, за да вървим в тая посока, да увеличаваме капацитета на стадионите. Слагайте си маски, защото това е за вас, за вашето здраве, каквото е необходимо, ние ще направим. Обсъждаме постоянно с колегите от Министерството на здравеопазването всички възможности да се увеличи броя на публиката, да се допуснат фенове и на състезанията на закрито. Но сме се разбрали следващите 2 седмици, ако тенденцията продължи за спад да е нисходяща, за спад на заболеваемостта от COVID-19, ще бъдат допуснати срещи на състезанията на закрито. Така че постепенно се възвръщаме към нормализиране на целия спортен живот в страната. Бяхме разрешили на всички активни спортисти, критикирани федерациите да тренират. В момента има забрана само за лица под 18 години за практикуване на колективни спортове на открито, която се надявам скоро време и тя, за тези, които не са критикирани, разбира се, която се надявам скоро време и тя да отпадне, ако се запази тенденция. Използвайте днешния ден заедно с Вътрешно министерство, Здравно министерство, здравните власти и създайте максимално добра организация. Аз искам да се обърна към много от моите приятели в спорта, които ги виждам по стадионите, големи легенди, имена, и само да ги помоля да гледат, понеже знам, че гледат и Шампионска лига, и големите първенства в Европа, да ми кажат, има ли някой дори на резервната скамейка без маска? Има ли? На Гонзо какво му пречи да си сложи маската и да даде личен пример за цялата гидка, примерно на Локополи? Или на всички тези, които го дават, ги дават по телевизията? Само в България ние продължаваме. Или сме най-напред в футбола, или сме най-напред в мисленето на стадиона да не носят маска. Ми ето да гледат Неймар, да гледат Папе, да гледат всичките, излизат на смяна и си слагам маската на резервната скамейка. Или ако в трибуните Серхио Рамос стои с маска, по-велики ли сте от тях? Ето правиме всички усилия, за да връщаме нормалността, да се футболистите да могат да усетят подкрепата на публиката. Ми дайте личен пример. Дайте личен пример. Няма да ви се развали репутацията. Най-големите звезди света го правят. Що Меси и Роналдо с маска ми служете, направете се на тях. Имитирайте тях. Така че, там също при организацията, ако дойдат 20-30 човека повече, не да ги връщат, да буйстват, да правят. Стадионите са големи. Да направят необходимата организация, нали, да могат хората да се чувстват по-спокойни. В този ред на мисли ние винаги сме действали едновременно и с министъра на образованието и здравните власти, Вълчев. Уважаеми господин премиер, уважаеми колеги, от утре понеделник по график в училище са 5, 9 и 12 клас. Самото начало учат първи и четвърти клас. Първи и четвърти клас имат само няколко седмици на присъствено обучение, така че ние до голяма степен съхранихме присъственото обучение в начален етап. Отчитайки подобрената ситуация, водени от общото ни желание повече ученици да се обучават присъствено, това, което предлагаме е от 10 май
още два класа да се върнат, 6 и 11. 6 и 11 бяха най-засегнати, особено големите градове, които взеха през март месец решение да, да преустановят присъствения учебен процес за прогимназиален и гимназиален етап до края на май или до 4 юни, когато са седмиците, съответно пък от 17, когато по график трябваше да се върнат други три класа, да се да учат 5 класа. 12 клас приключва от учебната година присъствено, средата на, на месец май. Смятаме, че на този етап това е разумното, това е оправданото. Благодаря. Вижда се по, по стойност системата, като цяло са благоприятни по отношение на персонала, педагогически, непедагогически, който, който е заразен много по-малко, отколкото и сента. Това е благодарение на това, че... Али и вакцинирате? Благодарение на това, че приоритизираме системата на образование в вакцинационния план. Нещо, което малко държави са го направили. Ние събираме експресна информация от 20 и няколко държави. Ние от следващата седмица дойдат и вече големите количества вакцина ще пуснете и зелени коридори. Така продължавай. Това, което, което иска да кажа, по този начин 6 и 11 клас ще могат от 10 май, надявам се, до края на учебната година да учат присъствено. Тези два класа имаха най-малко присъствени седмици. Добре. Разбира се, ако се подобри епидемичната ситуация. Аз искам нещо важно да кажа. Кажи, що ме е важно? Защото ние си го премълчаваме, обаче България се справя сама и се справя много успешно. Държа да кажа няколко факти, които са свързани с управление на кризата в европейски държави. В момента Белгия иска помощ от Германия. Швейцария по време на втората вълна нямаха място в интензивните отделения и не можаха да се справят. Германия в няколко провинции имаха също проблеми. Ние взехме навременни мерки, подготвихме цялата система навсякъде в страната, така че третата вълна на COVID почти не се усети в страната, независимо от натиска върху лечебните заведения, независимо от натиска върху линейките, независимо от всичко онова, което се случваше в Европа, като недостиг на медикаменти, недостиг на кислород. Ние денонощно следяхме и управлявахме процеса, така че България се справи сама и то успешно. И това е заслуга на всички нас, на цялото правителство, на вашите усилия, защото управлявахме кризата изключително професионално и вземахме решенията буквално на 12 часа. Надали хората щяха да ни поставят на първо място, ако не виждаха не само усилията, но и правилното действие по време на криза. Още повече видяха нашите политически опоненти, горяха маски, не искаха да си правят тестове, отричаха и канеха всички, които бяха против щаба, по своите предавания, за да торпилират нашите мерки. Но не можем да не завършим темата медицина с голяма благодарност към българските лекари, медицински сестри, лаборанти, РЗИ-та, да не пропусна лични лекари, цялата система, които и в момента, за да правиме това, те са на първа линия и работят денонощно, спасяват човешки животи, лекуват, за да може народа да живее нормално и спокойно. Така че много голямо благодаря. И успех, разбира се. Искам да те помоля нещо. Защото в последните дни така се дига една тема, по която нямаме никаква вина. Може би ги познаваш, може не, аз не ги познавам. Имахме преди няколко години, ако си спомняте, Влади Горанов още беше финансов министър и бяхме в УНСС, където имаше един зарязан строеж, груп строеж, разходихме се из него, а това би трябвало да бъде корпус, в който да учат студенти, с топла връзка към големия институт и така. Горанов категорично отказваше да го плати, затова отидохме на място и го принудих и общо към 12,5 милиона лева решихме тогава с тебе да подпомогнем от парите на дъгмоплаците едно от най-големите висши учебни заведения. Този корпус стана прекрасен, изгради се. Няколко покани имах за откриване, аз отказах. Не, че просто не отидохме. И един ден, една сутрин, когато отваряхме суперкомпютъра
в парка Техно. Минахме отпред през института, спряхме отвън, без да има никакви студенти, никакви преподаватели. Само ректора дойде, за да благодари за отпуснатите средства и отвън, без да встъпиме вътре. Камо ли да правиме агитация? Само пожелахме успех на преподавателите и студентите в едно прекрасно висше учебно заведение. Разширено, модерно, оборудвано, всичко. Защо искат да ни забъркат в тази тема? Ако това е нещо, което казвам, нередно сме направили, да, да го кажа. Ако си имат вътре в института някакви проблеми, си ги решават. Но за това, че сме спрели, както всеки може да спре пред този факултет, да си го снима, да си го покаже и да го изкоментира. Ако това искат да ни забърнат, извинявайте. Те направиха пътека преди години, защото това още щеше вече да е компрометирано. То беше само тухли и бетон и зарязано. С цялото ми уважение, нито познавам доцентите, нито професорите, нито искам да имам по какъвто и начин да биваме забърквани. Много други партии правеха агитация в висшите учебни заведения. Ние не сме прави. Ние само им строяхме салони, зали, аули, оборудвахме ги и по никакъв начин не сме правили кампания там дори. Вчера президента Радев, съдейки поредното дърво, каза правителството да работи. И добре. Ние се надявахме по-бързо да ни остържат. Той иска да работи. В същото време неговите потопечни малки партии в парламента наложиха мораториум. Той е противоконституционен. А и касае цялата администрация. Не на Министерски съвет сам. На всички. Абсолютно противоконституционен. Но го наложиха. Не можем да сванеме сега каква им е играта. Той казва, работете и носете отговорност, докато аз се мотая, за да тече зад кулисието в момента, защото никой не знае кой с кого преговаря. Затова е това време. Не им се даде мандата на втората политическа сила. Тече зад кулисие, което ние не знаеме какво е, но трябва да се продължи да се работи явно, докато го решат по някакъв начин. Много интересни тези изкара Радев. Една от тях беше крещящото мълчание по темата с шпионските скандали в България, в Чехия. Нашите общи действия на Европейския съюз и НАТО. Помните, когато само преди седмица или две помолихме по дипломатичен път, така както е закона, да бъдат, да напуснат страната 8 дипломати руски. И те изгониха от Москва също 8 български. Нашето посолство там остана без хора. Сега, пак казвам, нашите правоохранителни органи са много напред, защото месеци наред, заедно с чужди служби, сме работили много активно. Да, работата там е тиха, не е шумна, не се показва. Но всички наши партньори знаят, защото работят с нас, колко сме напред в тези си действия. Някой да е чул, особено от нашите надменни колеги от Да, България. И вчера прочето как Христо Иванов се вайка, че видите ли малко бил разочарован от президента, защото не бил, видите ли, дал и за Навални, и за украинската криза, и за шпионските скандали. Той се вайка, сега се вайка. Когато клечаха отпред пред президентството, не се вайкаха. Когато надменно ни отказаха да има евроатлантическо доказано правителство, те не се вайкаха, а казаха, даваме абсолютно безусловна подкрепа на втората. На базата на какво? Нима чуха техния лидер, господин депутата Трифонов, да се изкаже по случая Навални, по случая в Украина, по шпионските скандали. Дали го чуха? Поне аз не съм. По F-16 и така нататък. Но
все пак може аз да греша. Ти като външен министър би трябвало да ме поправиш. А и все пак те излъчиха на времето. От тях те взеха. Те... Значи, първо, грешка няма. Фактите са факти. Необяснимо, странно поведение по отношение на хора, които те познават. Те са наясно какви са моите позиции. Специално по отношение на Русия. Аз съм спирал руски самолети като външен министър. Гонили сме руски дипломати и в предишното правителство. Също по шпионски... Не, ние, деца вика, не се и хвалиме с това. Ние за всеки един сме дали обяснение, безпорно, защо му казваме, не искаме да си в България. Защото шпионстваш, не друго. Точно така. Работили сме да има F-16 в България, българската авиация да се модернизира. И те дават безусловна подкрепа, първо на партия, за която те нямат никаква представа какви геополитически позиции ще отстоява. Никога не е била тествана в това отношение. Не, един месец след изборите не се произнасят света, това са темите днес. В сложна геополитическа обстановка, която се чертаят геополитически граници и линии, в свят, в който Русия се опитва всячески, по всякакъв начин да минира, да торпилира и да саботира демокрациите по света, в свят, в който Русия се опитва да превърне да разруши геополитическата архитектура, създадена след Втората световна война, и да ни върне в някакъв конструкт от 19 век, вестфалски, да унищожи концепцията за права на човека, да унищожи концепцията за свобода на словото. Те предпочитат да дадат безусловна подкрепа както на Има такъв народ, така и на президента Радев, който твърдеше, че Крим е руски, че над Крим се вее руски флаг и ние нищо не можем да направим по въпроса. Който се да, той опозиции, сега разбрал. Христо Иванов вчера разбрал, че не си бил променил позицията. А докато работиш с БСП и ДПС и всички останали в парламента, разбираш ли го това? Му задай въпрос чисто приятелски. И му кажи, защо още като беше ти в реформаторския блок, Радев те спря за посланник. Точно така. Какво не той не намери? Може да е лично, но е също знаково. А те взе на работа Демократическата партия на Съединените щати. Защо? Защото не си евроатлантически или, айде да не приличам на Цецо, убеден атлантик. Вижте, казвам го и честит имен ден и на Цветанов. Всяка година, 15 години съм го честител, да е жив и здрав. Когато си говорим за тия работи, сега ясно е, че между мен и президента Радев няма особена симпатия, ти си говорим си институционално. Ето, не става въпрос за симпатия. Въпросът е в следното, че когато... Когато изпратихме да неговия съветник за посланник в Москва, и аз нямах симпатия. Да. Но подписахме неговото предложение. Така се прави. Проблемът е, че в ситуация, в която трябва да се вземат ясни, категорични позиции, и когато трябва да се стои на страната на съюзите, в които членуваме, ние не виждаме подобно поведение от президента, ние не виждаме подобно поведение от нововлязлата партия Има такъв народ, а нашите най-близките идеологически до нас хора предпочитат да им дават безусловна подкрепа, както на Радев, така и на Ейдана, а не да се появят на разговор дори с нас. И с тази илюзия, че те стоят близко до нас, а не са като уния там при Радев, трябва да ти кажа, че трябва да приключи. И ако ние всеки ден трябва да им го напомня, защото тези хора, които гласуваха за тях, са от най-умната, интелигентна част на обществото. И сега, като им дадеме тема за размисъл, нека си направят изводи. Нека да видят едното и другото и третото. Да разберат за какво са гласували. За какво подкрепят. Заради какво няма център дясно правителство. Това да го знаят. И затова те нямат и позиции. Защото искат да се харесват
на други места, не там, дошли, където е нашия. Те, ако бяха дошли на разговор, те щяха да разберат ние какви намерения имаме, дори и по отношение на правосъдната реформа, за която те толкова, на която те толкова държат. Там им отговори само, че сме съгласни Христо Иванов, главен прокурор, и веднага са при нас. И Наско Атанасов, шеф на ДАНС или вътрешен министър, и приключват темата с тях. Това са двете искания. Но днес казахме, че е Цветници. Толкова красив и хубав ден, хората са на църкви, да отидете и запалите вие свещички, си вземете цветя. Много красив празник, да са ни живи и здрави хората. Мисля, че като изключиме Радо, всички други новини са положителни, приятни за хората и могат да изкарат един добър празник.